Първо впечатление, хромирани елементи. Това, разбира се, на другите коли го няма. Тук свети това. На описанието пише, че това е такова щов, а това е в момента кожа. Бъркали са нещо. Да видим сега. Да. Хромиранко, цък. Тук го дават, че в момента има постоянно... смисъл, да. Тук има някакъв такова с че батерията, нали, че е такова паднала, ама това май в всичките модели го има това нещо. Дисплей тук. Тук основният дисплей дали се включи. Старт-стоп системата. Чик. Мърда. Да има ли дисплей да се включи ли? Няма. Не. Трябва да го натисна. О, да. О, да. Страхотно запазено. Да. Харесва ми много. Че за шпурхалите асистента. Да. Нищо и няма. Ето микрофона, тук си говориш. Огледалцата, какво е тънко огледалца, бе? Добре. Да. Кожи ли са далки? Значи за тия пари за 22-23 хиляди евро всички са без кожни ставки. А това има 7 пакета това нещо. Има 7 пакета за светлини, за... имаше много неща. В смисъл, вече ги забравих, ама 7 пакета ги изборих. Бизнес пакет, не знам си какво. Виж как се отваря тук. Кожа за 20 хиляди евро. Тук се смея дали меко да кара, дали да кара спортно. Големи дисплеи. Номер едно. SOS си го има. Отзаде е супер просторно. Даже бих казал, че е по-голямо от E-Class.